Окей. Готов съм. Концентрация. Скорост. Аз съм скорост. Един победител. 41 победени. Тях ги ям за закуска. Закуска? Може би да закуся. Нещо леко и вкусно. Не, концентрация. Скорост. По-бърз от бърз. По-скоростен от скоростен. Светкавица съм. Светкавица, готов ли си? О, да. Готов като пушка. I'm American made, but a large Chevrolet. My mama taught me how from right. I was born in the South. Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. I gotta say it. We've been driving this road for a mighty long time, paying no mind to the signs. Well, this neighborhood's changed, it's all been rearranged. We left that team somewhere behind. Sometime we're gonna crash. Lady, and we're screaming, it's a blast, blast, blast. Look out, baby, got your blinders on. Everybody's looking for a way to get real gone, real gone. There's a new cat in town, he's got high-paid friends. Thinks he's gonna change history. You think you know him so well, yeah, you think he's so swell, but it's just that you're waiting for the sea. Come on now. Sometime we're gonna crash. Lady, and we're screaming. Купете модния аксесуар! Look out, got your blinders on. Everybody's looking for a way. Чао и Светкавица! Той ще спечели! Real gone. Real gone. Добре дошли на Дайноко 400! Аз съм Боб Катлас и съм тук с моят добър приятел Дарио Картрип. Може би днес сме свидетели на исторически ден за формулата. Налягането на маслото ми пулсира в тавана, Боб. Ако напрежението се качва още, ще трябва да ме извлачат на буксир. Точно така е, Дарио. 3 коли с равен брой точки преди старта за последното състезание за сезона. Който спечели това рали, Дарио ще спечели титлата за сезона и купата Пистън. Дали краля Стив Севечен ще изтръгне още една победа преди да се оттегли? То е златното момче на Дайноко от едно десетилетие. Ще може ли да спечели още веднъж купата? И както винаги, втори се движи Чик Хикс, долепен до бронята на краля през цялата си кариера. Чик смяташе, че тази година е негова, Боб. Че има шанс най-после да излезе от сянката на краля. Но последното, което очаквал е Светкавицата Макуин! Знаеш ли, едва ли някой е очаквал това. Сензационният дебютант бе напълно неизвестен, но вече всички знаят неговото име. Той ли ще е първият дебютант, спечелил купата Пистън и спонсорството на Дайноко? Легендата, вечно вторият и новакът. 3 коли, един шампион. Here I